В ранния следобед на ъгъла на булевард 8 Приморски полк и улица Македония става катастрофа. Жена обръща автомобила си по таван следствие на засичане, а се оказва бременна в 7-я месец. За щастие на място се оказват няколко човека, които опитват да помогнат. Сред първите Павел Раличков. Вървях по Македония надолу и чух страшен гръм. Обърнах се, колата буквално летеше по таван. Претеках се на помощ, естествено, както би направил всеки един нормален човек. И жената вече се опитваше да излезе с още едно момче и помогнахме да излезе. Кадрите от инцидента мигновено се появяват в групата "Виждам те, КАТ Варна". На тях се вижда изваждането на жената от автомобила. Слава Богу, добре беше, много уплашена естествено. Надявам се всичко да е наред, стискам палци. Бременна, каза, че в 7-я месец, много трудно контактна, просто беше в шок, но иначе, слава Богу, не беше изпаднала без съзнание, беше контактна. Жената е добре, а в резултат на инцидента през целия следобед на място имаше огромно задръстване.